Малчина се оплаши обаче нещо. Не така, деди, това да не би хера, дивачката. Той също има на гадже къси. И тя, понеже много по-голяма от него, го тръжка, като го хвани, като го намери някъде, така и се тръжка отгоре, но не допуска да става. И тези се така плаши. Защо така ръмжукаш бе? Мисля, един пасен. Защо така ръмжукаш? Кой си майма да ти? Ама той има кисата. Тия нито са бели, нито са черни. Не съм баща, красава. Вчера баба ми го е нахранила с голем боб, как да убия. Днеска цял ден няма да хвана. И нещо си го правят. Трябва да го върнем в някаква такава колонка за метан. Да пълни метан. Айде в хартия, че не се държи. Ама ние здрастите няма да си трудно.